Добре дошли в Market Connect, сайта, където може да намерите бързо и лесно продуктите и услугите, които търсите и да направите добре информиран избор за тях. В това видео ще ви покажем как да регистрирате профил като частно лице в Market Connect. Да започваме! От сайта на Market Connect bg.marketconnect.com натиснете върху линка вдясно Регистрация и изберете бутона Регистрирай се като физическо лице. Моля, имайте предвид, че полетата, отбелязани със звездичка, са задължителни. Най-отгоре на регистрационната форма ще видите изброени всички категории с техните подкатегории, които съществуват на сайта и в които фирмите публикуват своите продукти. Изберете тези подкатегории, от които се интересувате, без ограничение в броя им. Известия при добавянето на нови продукти в избраните от вас подкатегории ще получавате по имейл. За бързо търсене използвайте полето Търси в подкатегориите по ключова дума, например Дом. Резултатите ще видите в колоната Търсене. Ако пък искате да разгледате по-подробно подкатегориите във всяка една категория, натиснете върху името й и в колоната вдясно ще ги видите изброени. За да изберете подкатегория, кликнете два пъти върху името й и тя ще се прехвърли в колоната Избрани. Ако искате да премахнете подкатегория от вече избраните, кликнете отново два пъти върху името й и тя ще изчезне оттам. Изпишете името и фамилията си на български и по желание на английски език. Въведете избрано от вас потребителско име на латиница с дължина между 6 и 20 символа. Въведете парола на латиница с дължина отново между 6 и 20 символа. Имейл адрес. Това е адресът, на който ще получавате известия за продукти и услуги, които ви интересуват и сте избрали в опцията с подкатегориите по-горе, както и отговори на отправени от вас запитвания и заявки към фирми на сайта на Market Connect. Моля, запознайте се и се съгласете с условията, правилата и политиката за използване и опазване на информацията в уебсайта Market Connect. Въведете текста за спам, проверка с главни букви. Ако не разчитате текста, натиснете върху него, за да се презареди. Абонирайте се за известия от Market Connect, за да сте информирани по всяко време. Тях ще получавате на имейл адреса, който впишете в тази регистрационна форма. След като сте готови, натиснете бутона Запази. Market Connect ви желае приятно пазаруване!